Ауспуха, давай! Ще има и броня да носиме предно. А що върти се напред? Задна лява. Сигурно и задна, на диагонал. Дай 10. 10 места опира броя. Не, ще щупи бронят. Чакай да снимам, ако се щупи бронята, поне да е готино. Давай сега на 10. Давай. Сега си 10. Добре си, иначе добре си. Дай. Ако не друго, поне звучи готино. Оттам карай към връчена и направо. Добре! Браво! Зарежи! Зарежи! Пази бронята, ей! Пази бронята! Задна лява е въздух. Майко, ти трябваше да снимаш от сам място. Продава се! Спока гума. Отиде гумата. Или я спока? Не се изпукай, излезна. Излезна? О, добре излезна. Излезна, да. Да. Дигаме на крика, ама нямаме крик. Аз имам. Изванка нямаше щета ти днеска. Сега се чуда. Няма да черпа. Това го направи, нали? Да.